7 или пък цени на последния чин, за да виждаш по-добре играта. Нали, Штуча? Да, разбира се, господа Штуча. Ами да, хайде момчето ми, тук за стени, за подяде, аз така, точно така. И сега, започваме играта. Готови ли сте? Така, сега. Тя за думичката е... Думичката е от една